4 банана изяде. Didn't even get to cross. Дами зрители, дами и господа, взех ми бананите, ги най-лутите. Сега отивам да вземем спрайта. Его спрайта. А ти кой ще става? Ти гадно, ама. Девай се такова нещо. Какво купихме? Спрайт, вода, яйца, банани, безалкохолно, сол, шоколад и шоколад. Аз исках с шоколад да направя, с шоколад не. Да ядем и бананите. Тук са 4 и тук са 3, мисля, че. 7 банана. Сега докато яме, те ще снимат. Аз после на бързка да ще го направя. Ай, да. Може ли? На шоколад вкъщи. Това е аз ще му да варя. Колко минути са? 2, 3 минути. 3 минути. 3 минути без 10. Аз те. Правим се. Сакане върху мене, хей. Ааа. Снимай, бе. Малко скачай, бе. Махай си раницата, бе. Аз спрайт не мога. Пи. Спрайт ще не мога. Пи. 2,000 years later. Имаш. Ела снимай. Ау! Ау! Салама. Пва. Пва. Стига вече. Има ли още? Има. Дай! Дай! Ау! Как гледаш и то? Ай, хадата е. Още яде, ей. Браво! Момчето, колко банана изяде? От 7 банана, вижте. 5 банана изяде. За да бяга. Вечер бе. Пиво да бързо, бе. Мухлю. То се кри. Спря ли? Добре. Лайк. Абонирайте се на нашия канал Space TV. Споделяйте клипа. До нови срещи. Аре, спре. Чак. Didn't even get to cross.